Измина цяла вечност от ужасяващите събития през онзи тако вторник. В живота ни настъпи хаос. Това ново битие направи всички ни по-силни и издръжливи. Две кафета, моля. Едно чисто, едно с маничко сметана и 25 захарчета. Е, отрази се на повечето. I wake up in the morning, wide awake. Добро утро! Здравейте, киборги! What a morning! Здравейте, бебета Каналджи! Емет, трябва да спреш да се преструваш, че всичко е чудесно. Не, не. Да, знам. Точно за това превърнах себе си в корав мъж, който е супер силен и... Виж, виж, падаща звезда, пожелай си нещо! От екипа, който сгуби Лего филмът. О, не. Нещо ново. Какво е намислило? Не знам, но ритъмът е свеж. О-оу! Сякаш предвижда действията ни. Странно, нали? Емет! Какво? През 2019-та. Доведете ви свирепия си водач. Това момче е много специално. Той ли е безстрашният воин? Е, технически аз водих битката, но... Значи, ти се биеш, трепеш и побеждаваш, но клетият мъж е водачът. Той е, да, ами... Ще настане време! За неповторимо! Луси! Емет! Не! Приключение! Дръж се здраво, цвете! Ние ще спасим Луси! И всички други хора, които бяха заловени. Лего филмът 2. Второто пришествие. Вижте, свят отвъд вашето въображение. Уха! Не възклицавайте, не и доставите това удоволствие. О-о-о! Така е по-зле! Спрете! Само в кината от Александра Филмс.